Към уважаемите гости постъпват предложение да изключим страничните микрофони. Нямам желание да го правя, надявам се да се уважаваме. Всичките, които са окупирали десния микрофон, ги слушаме от 2 месеца и от 5 години. Нека се уважаваме! Конференция с огромна важност за бъдещото развитие на нашия град и то с хоризонт минимум 25 години. Общият устройствен план ще осигури на града ни нови инвестиции, нови работни места, нова инфраструктура с обем и визия, която подобава на един модерен европейски град, каквото Варна заслужава. Във връзка с това, отчитайки бележките, мненията на нашите съграждани, се наложи през изминалите дни да потърсим мнението на нашето правителство относно този така важен за град Варна и за развитието на град Варна в дългосрочна перспектива документ. Проведени бяха редица консултации, в това число с премиера, вице-премиерите, ресорният министър госпожа Лиляна Павлова, с която бе направена и среща в вчерашния ден в София, на която ясно бе изразена и потвърдена волята на правителството, което е и позиция на ГЕРБ Варна, общият устройствен план да бъде приет, тъй като това наистина ще даде шанс за дългосрочно и правилно развитие на града ни, но с категорични и ясни корекции, гарантиращи пълната забрана на строителство в морската и в ботаническата градина на град Варна. И ботаническата градина да се обособят като устройствена зона за градски паркове и градини за широко обществено ползване, ЗП, като отпаднат обособените по този начин съществуването и развитието на морската и ботаническа градина ще бъдат гарантирани поне във времето на действие на общия устройствен план или минимум 25 години. Благодаря. Благодаря ви, господин Костов, господин Костов. Уважаеми колеги общински съветници, уважаеми гости на днешното заседание на Общинския съвет. Нормално е да бъде такъв интересът към приемането на общият устройствен план на Варна, тъй като това е основният документ, по който ще се развива града в следващите години. Този план не е на една, втора или трета политическа партия, не е на едно или друго правителство. Този план се работи вече в продължение на няколко мандата и не един и два състава на Общинския съвет са го обсъждали. И не едно или две правителства и експерти национални и местни съвети са давали своето становище. Аз считам, че основните моменти, на които той трябва да отговори и до голяма степен той отговаря, са на първо място зелените площи на града, което най-много касае варненци. И смятам, че ако бъде спазено решението на Общинския съвет от 2008 година, което е категорично, че втората част на морската градина, или така наречената Султанат, е зелена площ. Нещата ще бъдат ясни и категорични и няма защо да се обсъждат или се прави изкуствено обществено напрежение, ако това нещо бъде решение на Общинския съвет. Затова аз предлагам следното решение. Допълнение към досега съществуващите и предложените. На първо място това да бъде част от историческото ядро, втората част на морската градина. И да бъде направено предложението до Министерството на културата. Това е единственото спасение за втората част на морската градина. Всичко друго са палиативни мерки. Изчитам дословно какви са предложенията.
На основание член 21, алинея 1, точка 23 от ДМС, няма връзка с член 58, член 4 от Закона за културното наследство, Общинският съвет Варна предлага на Министерството на културата да се декларира като недвижима културна ценност територията с граници Шопоров канал, скат от към морето, път Варна Златни пясъци, алея от път Варна Златни пясъци до морето, комплекс и сайт, групов паметник на парково и градинско изкуство от национално значение, като се извършат необходимите действия по издаване на декларативен акт при условията на допускане на предварително изпълнение на акта. И второ решение на основанието, което ще ги предам на председателят на Общинският съвет. Общинският съвет Варна предлага на Националният институт за недвижимо културно наследство да извърши действия по издирване и изучаване с цел идентифициране като недвижима културна ценност на територията с граница Шопоров канал, скатът към морето, път Варна Златни пясъци, алея от път Варна Златни пясъци до морето, комплекс и сайт, както и да извърши предварителна оценка и внесе предложение до министъра на културата по реда на член 58, алинея 1 от ЗКН по издаване на заповед за деклариране на обекта като недвижима културна ценност, група паметник на парко и градинско изкуство от национално значение, на която заповед да бъде допуснато предварително изпълнение. И с това всички въпроси се решават. Аз се надявам да се бъде подкрепено решението. За по-голяма сигурност предавам още едно решение. На основание член 20, алинея 1, точка 11 от ДМС, Общински съвет Варна одобрява графична част ведно с всички устройствени схеми и приложения към нея на общия устройствен план на град Варна, като за територията с граници Шопоров канал, скат от към морето, път Варна Златни пясъци, алея 1, извинявайте, алея от път Варна Златни пясъци до морето, комплекс и сайт, комплекс Сисайт или така наречената Салтанат, се одобрява с показатели и предназначение зелена площ, историческо ядро на морската градина. Колеги, аз силно се надявам, че това ще бъде подкрепено от Общинския съвет, с което ще отговорим и на желанията на варненци. Не може тази морска градина да е създавана преди 100 години, когато Варна е била 30 000. А в момента, когато ние сме 400 000, да намаляваме морската градина. Така че, нещата са пределно ясни. Това е едната част. Втората част, която има изключително важно значение. И аз моля професор Никифоров и екипът, който прави общият устройствен план, да отговорят на този въпрос. Във Варна през следващите години ние трябва да минем на едносмерно обучение на децата. Има ли заделени нужните площи? Това може много лесно да стане с да, не колко са за изграждане на нови училища и нови детски градини. Защото така ли, че града върви в друга перспектива? Това са терени, които трябва сега да бъдат заложени в общият устройствен план. Знам, че това беше направено, но просто за по-голяма сигурност аз моля екипа да потвърди пред Общинския съвет, преди да се вдигне ръката. И на следващо място. Показателите са ясни и аз благодаря на целият екип, че са спазени така, както бяха обсъждани от различните експертни съвети, в различните територии, различни показатели на застрояване, плътност, височина и така нататък. Относно развитието на града като икономика и бизнес, най-важната част от този общ устройствен план са възможности за изграждане на магистрала Черно море, но както госпожа Андреева каза, като част от магистрала Истанбул, Бургас, Варна, Констанца, защото Варна, големият смисъл е да стане логистичен център и по този начин да бъдат открити работни места на територията на Варна. Това е големият смисъл и това, което трябва да свърши Общинският съвет, местната и централната администрация. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми съграждани, аз първо искам да задам един въпрос, кой определя днес режима на достъп до залата на община Варна за провеждане на сесия, защото сутринта самия аз имах проблеми с влизането в залата. В момента отвън има също хора, на които им се забранява да влизат и казват, че им е издадена заповед от началник, не знам кой. Кой е началника, който е издал заповед, с която се ограничава достъпа на хората до една... Не само общински съветници, ами на всичкото отгоре бяха допускани и хора, които
работи в общината. Моля ви, по-общия от проектния план. Сега, втори въпрос. Сега има и хора, които работят тук, разбирам ви, ще си получите хонорарите, пичо, няма проблем. Така, продължаваме нататък. Втори въпрос. Бяха зададени въпроси, и то серия въпроси, които бяха по отношение на общия устройствен план. Отговори на тях не бяха получени, включително и аз зададах такива въпроси, писмени, след обсъждането, което беше направено по инициатива на госпожа Таня Парушева, за което искам да благодаря, на общия устройствен план. Тогава бяха зададени писмени въпроси, отговори няма, включително и аз на въпросите, които зададах, още не съм получил отговор. Една част от тях ми се гледа сега, но тъй като господин Потник изцяло преобърна сценария на това, което се очакваше да се случи, за което го поздравявам. Въпросите ми се свежда до два. Единствено и само до два въпроса. На първо място. За какви граници, обозначени с зелени площи, говорим в общия устройствен план Приморски парк? И включително така наречената местност Салтанат. Казвам така наречена, защото такава местност няма. Това е... Серия първа. Това е въпросът, който ще ми спи Портник. Повтарям, за какви граници, обозначени с зелени площи, говорим в Приморския парк? На второ място. Също конкретен въпрос. Каква е широчината, той по-скоро въпрос е насочен към предишната дама. Каква е широчината на булевард 2? Ни повече, ни по-малко. Един от ДЕ е получил отговор на въпроса. Първо целият авторски колектив, включително консултантите, които са в юридическата част, на въпросите, които отговаряте на зададахте на обществено представянето на плана, получихте отговор на място с аргументация с членове на ЗУД, членове по закона за устройство на, на Черноморското крайбрежие, членове касаещи закона за собствеността, членове касаещи закона за културно наследство. Мисля, че всички колеги, които присъстваха на тази презентация, ще го потвърдят. По повод на писмените въпроси... Моля за тишина в зала. Господин Костадинов, контролирайте хората, които сте довели от вас. Моля. Живели! Браво! Аз съм живели! Браво! Ширина на булевард Варна. Така, общите устройствени планове не са работни планове. Там се залагат трасета на пътна инфраструктура. Ще помоля госпожа Андреева да отговори за явяването на трасе. Как се процедира като работен проект за този булевард? Публичното обсъждане, което се проведоха, и тъй като не ми е безразлично какво ще се случи с зелените площи, изпратих писмено запитване чрез госпожа Парушева до екипа по отношение на това каква част от зелените площи ще се предвижда да влязат в урбанизирана територия или по-просто казано да бъдат в предвиждане на режим на застрояване. Получих такъв писмен отговор от общо 100%, ако приемем, че са зелените площи, включително морската градина, горските площи, деретата, въобще всички зелени площи, 10,1% от тези площи са предвижда за застрояване. Тоест, аз като общински съветник исках да знам, когато се дигна ръката за или против общия устройствен план, нашите деца дали ще имат възможност да израснат в една зелена среда. 10,1% са в допустимия минимум на площи, които се предвиждат за застрояване, така че призовавам колегите общински съветници да вземат мъдрото решение да подкрепят този общия устройствен план. Мисля, че това е допустимо. Благодаря ви. Моля, вземете решение за изказването на гражданите. Ще помоля да това се чешна в зала. Моля да вземете решение по моля да ви дискодирани писмено и представени ли на вас за изказване. Моля да вземете на нас. Моля да вземете решение по подвираните писмени молби за изказването на гражданите. Когато залагаме развитието на Варна за десетилетия, напред се превръща подобна махленска седянка. Или да се изключа странични микрофони, или просто се спаща деца.
Колеги, за да бъдем до края откровенни и почтенни, все пак аз подлагам и предлагам на вашето внимание да гласуваме, дали да дадем думата да изслушаме архитект Калина Павлова и другите граждани, които са подали. И Флорена Панайотова и другите граждани. Колеги, който е съгласен да бъде дадена думата на архитект Калина Павлова, моля да гласува. Един общински съветник. Кой е против? Три, пет, шест, седем. Колко са против? Моля за тишина в зала. И който е въздържал се, колеги. Иван Станчо и съм българин, който е живял за добре 47 години. Това, което става в този момент, е безобразие. При нацистите в Германия беше така. Моля ви се да започнете такива атаки. Тук е това, аз се казвам, че е това. Много време се това, което става за сега. Но наистина това е безобразие и излиза. И ще кажете какво мисля за тази сесия и за вашето президентство. Колеги, да можете да Колеги, всички присъстват на част от присъстващите в залата в посока на това, че общинските съветници, за които сте гласували, според вас, аз не влизам в конкретика за кого сте гласували, са без задължението си тук в момента да отчитат обществения интерес. Значи преди достигането до фазата, в която сме в момента, а именно разглеждане и съгласуване на окончателния проект, са проведени редица обществени обсъждания. Искам много правилно да бъдем разбрани. Това не е зала за обществено обсъждане днес. Това е открита сесия на Общински съвет, на който следва да се разглежда съгласуване на окончателен проект на общ устройствен план. Всеки един гражданин в този град е имал възможността и законното право да заяви интереса си съответно в тези обществени обсъждания. Моля ви, не превръщайте работата на Общински съвет в зала за обществено обсъждане. Имаме доста сериозен дневен ред и това не е единствената точка в него. Няма грешки. Говорим за втората част на морска градина, не за историческото ядро. От Чокров канал, скат от към морето, път Варна, Златни пясъци, алея от път Варна, Златни пясъци до морето, комплекс Сисайд. Има ли нещо, което да не е ясно? На изток Сисайд, южна посока морето, северна посока пътя Варна, Златни пясъци, западна посока Чокровия канал. Мисля, че всичко е повече от ясно. Южна посока ската. Ската? Но ми се ще да включим рестрикции и за последващата зона до границите на Дефинова. Браво! Разбирам по-пълното предложение, което е дадено до Ефсинова. Така ли? Ясно.
Защо само до Есиновград, а не до Свети Константин и Елена, а не направо до Златна Бърз? Считам, че границите, които ги уточнихме, е нещото, което естествено варненци ползват и разбират като морска градина. Не съм видял майки или граждани или други да се разхождат в местността, която е тръгнала от границата, в която ушлихме там с Писай, да се разхождат в това, което е към местно град, местно старите лозя и така нататък. Извинявайте, но това трябва, може би, е чист популизъм, защото там просто не са останали площи, на които да се разхождат. Ако това нещо да направим, и все пак да са неясни и нещата, които би трябвало след това да се случат, след като го направим. Би следвало да става някакъв лукав от национализация, но понеже не сме 50-те години, трябва да става и изкупуване. И без това, ако трябва да се изкупуват, то най-вероятно ще трябва всичко частно, което е в така посочените граници, е достатъчно тежко финансово, но сега вече установени неща с разрешителни, с други, с блокове. Затова моля да се оттеглите това предложение за рестрикции и да останем в частта, която уточни и на която границите ви казва господин Бацанов. Благодаря. Позволи ми улесни. Вижте, все пак тази част е застроена. Нали, има нещо, което може да направим, нещо, което не можем да направим. Сега дайте да сме реалисти в това, което гласуваме. Не е въпросът да се дигнем ръката, просто е така. Мисля, че господин Портних има основания за следното нещо. Частта, която касае единствено и само парка Есиновград. Но не територията от Сисайт до самия парк Есиновград. Защо казвам парк Есиновград? Защото си спомням амбициите в предходни правителства. Говоря за това правителство. Когато имаха желание горната част на Есиновград да бъде приватизирана под една, втора или трета форма и естествено там да се появят сгради. Така че за тази част, която касае парка Есиновград, да, съм напълно съгласен. Нямаме никакво разминаване. Но за другото нещо, то е застроено все пак. Пак ви казвам, нека като гласуваме, да гласуваме нещо, което е реално. Зона е вече силно застроена, но смятам, че като минимум трябва да заложим някакви рестрикции за малкото останало незастроено, защото в противен случай тя ще бъде дозастроена и да мисля, че това е правилно. А как ще стане парк? А как да стане парк? Заради такова нещо да не може да бъде прият основната задача, общият устройствен план. Затова аз моля да се приеме следното нещо, господин Портник. В тази част нека да бъдат занижени показателите за строителство. Но така че това е застроено, пак да казвам, трябва да има реалитет, когато ние взимаме някакво решение. За Есиновград с две ръце за. Никой разминава. Не се знае на кой какво ще му дойде в главата, когато управлява едно, второ или друго правителство, един друг общински съвет. Така че за Есиновград напълно сте прави. Но за другите неща, нека да сме реалисти. Това, което е останало, някакви ниски показатели да бъдат или нещо друго, те не говорят, че са повечето частни имоти. Все пак, ние сме общински съвет, който гледаме не само това, което се случва в залата и това, което искат някои хора да чуят, а това, което дава друга перспектива за развитието на града. Атанас Ковачев, който е абсолютно доверена в България в тази материя. Той е работил по общите устройствени планове на София, на Пловдив. Той ще ви запознае. Така че аз предлагам да ни представите пак какво защитава зелената система на Варна, какво тя предвижда,
След това ще помоля госпожа Бакалова да ни запознае с територията, която е между местност Салтанат и границата на парка Арсеноград, какво предвижда тази устройствена зона, какви са вариантите ни за вземане на решение по повод на нея. Но сега в момента ви предлагам да дадем думата на професор Ковач. Уважаеми граждани и гости на Варна, с чувство на особена радост и благодарност приемам идеята, заставайки на тази трибуна вече няколко пъти, да разкажа това, което екипа, който включваше и варненски ландшафтни архитекти и архитекти, работи по зелената система. Господин председател, аз ще ви връча на вас две списания, които вие ли запознаете общинските съветници и гражданите на Варна, които съм публикувал подробни статии за зелената система на Варна, в може би най-авторитетните списания българската архитектура, списания архитектура и списания аспекти менеджмент строителство с подробна статия за зелената система на Варна и съпоставка с други. Ние днес с право акцентирахме малко повече на морската градина, аз разбирам интереса ви, падат на градинско парковото изкуство, но зелената система касае всички зелени площи и в България тя се раздели на два основни типа. Това са зелени площи за широко обществено ползване или наречени още обществени зелени площи, всички градини, паркове и улично озеленяване и допълваща зелена система. Искам да заявя, че съгласно нормативните изисквания, град като Варна трябва да има около 20 квадратни метра зелени площи за широко обществено ползване. Градини, паркове, това число не само градски, районни и микрорайони. Вие чухте, че съгласно сегашното състояние, Варна има около 7, ако сметнем тези, които не са реализирани по стадия план, около 10 квадратни метра на жител. Зелената система на Варна е разположена неравномерно на територията на компактния град. Вие добре знаете, че освен морската градина, Варна има няколко значими парка, Жеравен брък, Аспарухов парк, парк Гавата и централните по-малки градини в града. Градските паркове, естествено най-голямо значение има Приморския парк, Морска градина и парка Салтанат, Аспаруховия парк, парка Гавата, парк Жеравен брък. Искам да заявя, че общия устройствен план предложи изграждането на нови паркови територии. Това са историческия парк Джанавара, който има площ близо 2000 декара, една значима площ. Прибрежен фитодендро парк Галата Карантината, който има площ около 500 декара. Парк Белведери 150 декара. Това са сериозни резерви за развитие на зелената система. Продължихме развитие на районни и микрорайонни паркове. При изграждането на структурата на жилищните комплекси и тяхното преструктуриране. Тук предложихме 7 нови микрорайонни парка с обща площ над 320 декара. Владиславово, Младост, Възраждане. Голямо значение има уличното озеленяване. Вие може да се гордете, че живеете в град, който наистина има много сериозно улично озеленяване. Аз сега сутрин в 6 се разходих из Варна и така с чувство на особено приятно усещане видях, че Варна наистина има едни прекрасни булеварди, нещо, което не може да се похвали мисля друг български град. Ако изключваме Цар Освободител в София с Кестените и Пловдив с Чинерите, Варна има цяла серия от добре озеленени, добре поддържани улично озеленяване на артерии. Ново предложение са горските паркови и природните паркови, които предлагат на плана, които има доста голяма площ. Те са подробно описани в плана. Варна има редкия шанс да развие зелена система на юг. Историята градът се развива на север и това е за всички вас обяснимо. Няма къде да се развива повече градът, на изток е морето, запад е летището, образно казано, единствената възможност е да се развие на юг. И за щастие това са територии, които са били във времето пренебрегвани за развитие, а и всъщност като горски фонд са били запазени. Ние не предлагаме промяна на предназначението, а само 2-3% толкова колкото необходимо да се развие инфраструктура за отдиха. Те остават в частта на горския фонд, а законът за горите разрешава да бъдат използвани като рекреативни територии, така че Варна може да развие една цяла огърлица от паркове в южната част, това число и територии добре познати на Варна. Високи Пловдив при сегашни 14-15 метра на жител успяхме да защитим за 20-30 години до 30 квадратни метра, то заявявам с цялата отговорност научен и
проектант, че във Варна ние можем да получим 4 пъти повече увеличение на зелените площи. Баланс на територията, те са вече 11% от ставите 2,2 по корения план. Т.е. Варна има редкия шанс. При домовидна политика на ръководството на града, при намиране на финансови средства, крайен прогнозния хоризонт да бъде наистина един от най-зелените градове не само в България, в Европа и света. И аз си пожелавам заедно да реализираме цялата серия от нови паркове, с които Варна наистина да получи четирикратно увеличение на зелените площи. Благодаря ви. Проектен план, такъв какъвто е в предварителен проект, вземането на решение, касаещо тези терени, които са били с различни от озеленявани кодове, несъществено на фона на цялата площ на парка Солтана. Частта на горчивата чешма е с 85% частна собственост, а частта на долна траса е с 93%. Трябва да сме наясно, че взимайки подобно решение или подкрепяйки подобно решение, говорим за почти 100% частна собственост присъствие в тези зони. Просто това исках да изкоментирам. Сега ще дам думата на госпожа Баталова, за да ни запознае с това какво е устройственото предвиждане в момента на тази територия. Зоната, която се коментира, понастоящаме с индекс ОХ1 и попада в групата курортни зони и комплекси в зелена среда, като там е отчетена характеристиката на територията и качествата на имотите, и за това е предвидено 50% озеленяване при застрояването на имотите. Разрешават се сгради само за рекреационно ползване, т.е. само насочени към курорта. В правилата и нормативите за прилагане на плана, текстовете, които касаят тези устройствени зони, включително и зона ОХ1, е направена препратка към няколко текста на правилата, които се третират зелената система. И аз ще си позволя само да ги коментирам накратко, защото при изготвянето на подробните устройствени планове, които всъщност са мерките на Общинския съвет по прилагане на общия устройствен план, има изисквания в правилата за прилагане на общия устройствен план, а именно да се спазват правилата за изработване на специализирани план-схеми, съответно планове за паркови градини, като част от подробните устройствени планове. И в тези вече подробни устройствени планове Общинския съвет, като приемайки ги, решава два основни въпроса. Коя част от тези планове, които придружават подробния устройствен план, регламентират терени за публична общинска собственост, които ще подлежат на отчуждаване или изкупуване от общината с цел създаване на обществено озеленени площи с публичен достъп, и коя част от този подробен устройствен план за поземлени имоти, които имат екологични и рекреационни качества, могат да попадат в тези устройствени зони и ако се застрояват с функции, съвместими с функцията, основната функция на територията, да не се отчуждават, а да се запазва само широки обществен достъп, без непременно отчуждаване. Така че, когато преценяваме показателите на застрояване и съответно основните характеристики на устройствените зони, включително идеята за промяна на тези граници, просто молбата ми е да ги отчетем възможностите, които дават правилата на властите за прилагане на плана и евентуалното обсъждане на тези варианти за решение. Благодаря. Конкретно предложение да се впишат текстове, които да гарантират, които да гарантират невъзможността да се строи в морската градина в Пловдив и в парк в Симоград. Не, без ръката съм. Така, отбелязването на те, така, тъй като господин Станев зададе въпрос не на микрофон, да приведа какво означават тези местности, описанието на площта по предложение, а именно от контактна зона на историческо ядро, включваме местност Сълтана, след нея следва местност Горчивата чешма, след нея следва местност Долна трака, и това са местностите, които са до парка Есеноград. За да е правилно решението и за да може те да бъдат категорично защитени и да не е възможно реализиране на строителство, те, както няколко пъти обяснихме, трябва да бъдат заложени като паркова, градски паркове и градини, т.е. с код ЗП. Това, което в момента е
и в окончателния проект за по-голямата част от местност Сотана, за която казахме категорично, че се отразява цялата да бъде с този код, в момента изчетените други местности са територията, която всъщност покрива до парка Есеноград. Тоест няма как само с текстови запис ние да ограничим по някакъв начин строителството. Те просто трябва да бъдат с този код. Това е абсурд, което се предлага. Дали ти сме ясно? Госпожа Паруша. Госпожа Парушева да каже конкретно кои изключения визират. Доколкото чух аз сега от колегите разбирам, логопедичната детска градина. Колеги, ще прекъсна само за господин Портник, за да може да имаме наистина правилен отговор от консултантите, само едно допълнително уточнение, преди да подходим към този въпрос. Така, мисля, че в двете предложения, т.е. трите предложения, които получихме, в частта на местност Сотана нямаме, как да кажа, никакво разминаване, касаещо това, че цялата територия на местност Сотана, заключена между контактна зона на историческо ядро и алея Далас, следва да бъде отбелязана с код Z5, което означава устройствена зона, ще помоля за тишина, което означава устройствена зона за градски паркове и градини, а именно, взимайки това решение в последствие с възлагане на подробен устройствен план, тези територии ще трябва да бъдат отчуждени и платени от името на община Варна. Тоест, за кода за тази територия нямаме никакви коментари. Касаещо ограничаване на застроителния режим в териториите Горчива чешма и Долна трака, които са всъщност останалата територия до границата на парка Есеноград, адвокат Бакалова това се опита да ни обясни, че ни посочвайки го с този код, означава, че тези територии също трябва да бъдат предмет на отчуждаване. Господин Станев с това започна, че това нещо край на краищата има цена, която всички ние ще платим. Така, т.е. за тези местности, ограничаването трябва да се коментира по-скоро текстови вариант, който да ограничава застрояването, да. Може би не бях добре разбрана. Това, което предлага в момента общия устройствен план, е при прилагането на плана, т.е. когато тези устройствени зони ние с подробни устройствени планове разрешаваме тяхното застрояване и използване. Идеята е подробните устройствени планове в тези зони, където очевидно имаме съществуващо застроени имоти, да се направят тези подробни устройствени планове с план-схеми за зелена система към тях и да се изследват онези имоти, които имат рекреационни и екологични качества, които са озеленени, които не са застроени, и да се прецени тези от тях могат ли да се запазват за обществено озеленяване и съответно да се придобият от общината чрез отчуждаване или скупуване на ресурс. Дотолкова, доколкото обаче там имаме много голям процент частна собственост и голям процент застроени имоти. Нали, подробният устройствен план би могъл в зона ОК1 с високите параметри на озеленяване да прецени коя част от терените и то тези от тях, които имат качества, които не са застроени, които ще струват по-малко, колкото тези са очевидно застроени, да бъдат с подробен устройствен план включени в зелената система. Тъй като зелената система на града не се решава само с ниво общ устройствен план, имаме механизмите на подробните устройствени планове и по тази причина правилата и нормативите дават решението за това как да защитим зелената система вече с подробното градоплане. Безспорно е, че в частта до Сисай ние нямаме разминаване в общинския съвет това да бъде зона ДП, зелена площ, до Сисай. И второто гласуване да предложим на Министерството на културата това да бъде част от историческото ядро на морската градина. И втората част е втората. От Сисайт до Есеноград, като изключваме самият парк Есеноград. Затова нека да ги подложим по този начин на гласуване, тогава няма да има никакво разминаване. Тъй като ясно, че втората част е 93%, или колко казвате, при малко част на собственост, т.е. ние какво правим. Все пак, казвам ви, не е въпросът да гласувам популистично едно решение. Въпросът е как се развива града през следващите години. Моля ли? Току-що чухме, че се предлага терена за предишна група, да бъде изключена от забраната, тъй като там може да се разшири с още 6 групи, което означава 150 деца. Освен този терен, обаче, предлагаме
да бъде изключен и теренът на Министерството на отбраната под Пикадили парк, където общината води някакви преговори. Искаме тези преговори да бъдат завършени, за да се гарантират обществените функции. Там може да се много нещата. Да може да бъде друг, освен зелена площ на този етап. Поделям много просто причина. Той не е сиротски на собственост. Може да бъде записано, че ако той е общинска собственост, на него да бъде разрешено новото изграждане на зоологическата градина, което е обсъждано и е друга тема. Но в момента, естествено, точно така, но ако в момента ние го изкараме и кажем той е друга площ, тези 60 няколко декара, за какво говорим? Ми държавата утре казва, ние за това място се строим. Какъв е проблема? Така че съжалявам много, не дейте да подвеждате Общинския съвет. Община Варна трябва да направи всичко възможно, да прави оздравителни детски градини в тази си област и затова поддържаме това становище, а не природа да се правят и да изграждат частни, някакви, няма значение в това ядро. Искам така да се обособе, че не трябва в това ядро да има някакви допълнителни частни заведения от типа на детски градини или нещо подобно. Затова ние изграждаме в момента, сме в процедура Община Варна и Общинския съвет, да изграждаме стратегия за образователната система и детските градини до 15-та година. Благодаря. Тоест, те са в зелената система на града и изрично се казва, че при тях могат да се предвиждат такива специализирани функции, включително и зоопарк. И ако ние посочим в пиктограмата за зоопарк, т.е. посочим в пиктограмата на зелена система, където това се може да ще подкрепи, изрична пиктограма, че става въпрос за зоопарк, би трябвало да гарантираме това мероприятие. Тоест отговаряте на господин Гоцанов, че може да бъде записано. Заповядайте, господин. Аз не случайно казах единствено само зоопарк, защото вътре има и различни други неща, които се споменаха, например балнеология. Колко сградите изградени в морската градина са ателиета? Нито една, абсолютно вярно. А колко са разрешенията за строеж за ателиета? Така че много ви моля, аз не говоря случайни неща. Ако е записано императивно, че това е зоологическа градина, да, и аз благодаря на госпожа Бакалов, че по този начин, но това трябва да е волята на общинска съвет, нищо друго освен зоологическа градина. Да не се появи бално санаториум в другата седмица. Някои понятия, тъй като с частни училища и детски градини се занимавам повече от 20 години, мисля, че малко по-добре разбирам тази материя. Тук се касае за образователна система на община Варна. Касай се въпроса за тези декари, които ви казвате, да бъде именно с публично-частно партньорство на община Варна, да се изгради това, което има нужда град Варна. Благодаря ви. За формулиране на правилно решение, касаещо промените в общия устройствен план, първо зачитам изключенията в местност Сотана, а именно терен за общинска логопедична детска градина, да се запази с схема, с устройство на зона за обществено обслужващи дейности ОО, а в план схема детски заведения същия да се обозначи с пиктограма съществуващо детско заведение. Как съществува това детско заведение, извинявайте много, след като то не е построено за детско заведение? Как го обособяваме ние сега? Ние не го обособяваме, това е съществуваща детска градина, която е... Как ще е съществуваща детско заведение? Господин Попович, приемаме ли това? На този план трябва да има отбелязване. Ние отиваме на решение на Национален експертен съвет. Тоест, това да упоменем теренът на логопедична детска градина да бъде развит е нещо, което се прави на предварителен проект или задание. В момента вземаме решение за окончателния проект. Тоест, отбелязване по всички слоеве следва да се направи. И ако трябва да го изчетем 10 пъти, ще го изчетем, но то трябва да бъде вярно като запис. Така че, прочитам за последен път. Теренът на общинска логопедична... Изчети го както е по регламент и добави в скоби това, което казва господин Гоцанов. Да, ясно всичко. Господин Гоцанов, също има. Вижте, колеги, аз не искам да влизам в дебата, че този терен е дарение на общината.
дарение, направено единствено и само за ползване на деца с увреждания. Вярно е, че било с туберкулозни, след то се е прехвърлило да бъде с логопедични увреждания. Защо прехвърляме от пусто в празно нещата? Нека ясно и точно да е написано. Единствено и само, моля го госпожица Парушева, за разширяването на общинската логопедична детска градина, така каквато е била волята до някъде на дарителя. В крайна сметка има и воля на дарител. Господин Слав. Колеги, аз преди малко много ясно изразих, така ние ограничаваме фактически образователната форма там. Ние тези 16 други декари, ние ще ги направим пак за оздравителни, но не може само за това направление в образование. Там може да се направи наистина оздравителен комплекс в областта на образованието. Заради това говорим и има воля на гражданите да бъде наистина хубав един общински комплекс в здравословно направление. И това беше предложението ми. И двете ще ги гласуваме. Колеги, зачитам двете предложения. Две предложения, едното допълнено с текста на господин Гуцанов, същото предложение с текста на господин Слава. Четете. Зачитам първо предложението на господин Гуцанов. Терена за общинска логопедична детска градина да се запази като устройство на зона за обществено обслужващи дейности ОО, а в план схема детски заведения същия да се означи с пиктограма съществуващо детско заведение за до изграждане на за разширяване на логопедична детска градина. Това е предложението на господин Гуцанов. Господин Гуцанов е съгласен. Колеги, който е съгласен с така изчетеното предложение, моля да гласува. Бройте внимателно. Бройте внимателно и иначе ще го предложим проблем. Кои са против, колеги? Против, да видим ръцете на тези, които са против. Няма против, въздържава. Детската логопедична градина, която в момента съществува върху самостоятелен терен от 1600 квадратни метра. Съседен до него през един тупик е друг имот, който е от 16 000 квадратни метра, където би могло да се разшири съществуващата детска градина. Те и сега в момента ползват една от старите постройки там. Предлагам евентуално вносителите, за да може да върши по-добра работа на община Варна, да не се запише с код за детска градина, а да се запише с код за образователна дейност за нуждите на община Варна, както каза господин Славов, който е много по-добър и желание да се използва пълноценно имота. Но трябва да обърнем внимание, че ние по Варна кандидатства за интегриране на градски транспорт, проекта, в който е предвидено в този край на Варна да бъде края на BRT коридора или началото, ако говорим в обратната посока. Там би трябвало да има отредено място да изграждане и на паркинг. Така че би било добре, ако ние категорично забраним движението в Морската градина, да покажем на гражданите къде могат да спрат, да се паркират колите и оттам да почнат да ползват и BRT коридора, да речем. Така че би било добре да бъде записано зоологическа градина и паркинг. Не. Владо Тонев е щял да предложи също, наистина логично в посока, ако ще забраняваме движението, категорично да има къде да спрат и да се надвижат. Изключение за същата територия. Държавният имот, стопанисван от Министерство на обраната в същата територия, да се обособи като устройствена зона ТЗСП, като в план схема зелена система се означи с пиктограма за зоопарк. Единствено и само за зоопарк. Колеги, други. Други. Не виждам. Колеги. Колеги, който е съгласен с така изчетеното предложение за имота на Министерството на отбраната, моля да гласува.
виждам питащите погледи на някои колеги. Не са разбрали какво гласуват. Таня, още път ако виждам. Прочти го. Ако може специалистът да ми обяснят подробно устройствен план, какво включва, когато се приеме първо общо устройствен план. Ако ние приемем... Ако приемем там да направим зоологическа градина, ако приемем там да направим зоологическа градина, която няма лошо, добре е, паркинга, който ще трябва някъде да се изгради в зоологическа градина, ще го правим до нея или къде? Госпожа Бакалова, обяснете на общинския съвет. Обяснявам. Обяснявам. Служете експерт. Въпросът е решен с текст от закона за устройство на територията. Това е член 62, алинея 7, в която се казва, че подробните устройствени планове за паркове и градини, няма да го чети до края, ще кажа само, че без промяна на предназначението им, т.е. остават се паркови градини, могат да се изгражда, да се предвижда само застрояване необходимо за мрежи и съоръжения на техническата инфраструктура, обслужваща озеленените площи. Паркинга, улицата, подхода, алеята, това е техническа инфраструктура, която няма как да не я обслужи, да не я предвидиме там. Но аз това пак казвам, това е въпрос на подробното градоустройство. Изясни се, господин Луков, вече окончателно. Ето за това се наложи още веднъж да четеме предложението. Стане, ако обичаш. Слушайте какво ще гласувате, колеги, това е за протокола да няма после обструкция. Държавният имот, стопанисван от Министерството на обраната в същата територия, да се обособи като устройствена зона, ТЗСП, като в план схема зелена система се означи с пиктограма за зоопарк. Колеги, гласуваме така изчетеното предложение. Който е за, който е за направеното предложение, моля да гласува. Бройте внимателно. Против има ли? Не виждам против. Въздържали се. Един въздържал. Градина. Слушаме се. Заповядай. Теренът за частна детска градина да се запази като устройствена зона за обществено обслужващи дейности ОО, а в план схема детски заведения също да се означи с пиктограма за нова детска градина. Колеги, който е господин Славчев, казал сам, не съм го отказал аз, който е за така направеното предложение, моля да гласува. Пребройте ли? Който, колеги, е против, моля да гласува. Въздържали се. Резултата, колеги. За предложението на господин Тонев, 29 гласа за, 7 против, 8 въздържали се, приема се предложението. Границата на историческо ядро на морската градина показвам в момента тази линия. След нея, която е с черен контур, е границата на контактна зона, която е тази. До тук решението е, до тук тази територия в предварителния проект и в окончателния внесен е ЗП. Територията от контактната зона, която е тук, от границата на контактна зона, до алея Далас, която е тази, да се предвиди цялата за ЗП. ЗП. Ще да ми речи, че сме уточнили въпроса. Други въпроси имаме.
Ще зачета и само ще покажа и сами. Няма нужда да се върши. Чета. Честито накрая, колеги, моля, нека за всички да е ясно, защото пак ще прекъснем. Четеме проекта за решение, но не с ЗП, а с зелена площ. Нали, да разбирам какво. Да. В графичната част ще помоля за тишина. В графичната част на общия устройствен план, частта от територията на местност Сълтанат в граници Шокаров канал, КАД, път Варна, Златни пясъци, алея Далас, да се обособи като устройствена зона за градски паркове и градини за широко обществено ползване. ЗП е кода. Паркове за и градини за широко обществено ползване е всъщност разшифровката. Като в нея отпаднат обособените устройствени зони ОО, ОЗ1, ОЗ и ОК1. Всичко е честили се вече. Да. Колеги, който е съгласен с така изчетеното предложение, моля да гласува. Има ли против? Ръцете. Има ли против? Не виждам, въздържали се. Не виждам. С 49 гласа за, без против и въздържали се. Господин Гоцанов поиска думата. Моля, за да завършим цялата процедура по тази територия, да гласуваме и следващото предложение, което направи, а то беше да стане част от историческото ядро, да направим предложение до Министерството на културата. Ако сте, мога да го зачита, ако ние ви го имате при вас също. Териториите на местност Сълтанат, местност Горчивата чешма, местност Долна Трака, да се обособи като устройствена зона за градски паркове и градини за широко обществено ползване, ЗП, като от нея отпаднат обособените устройствени зони ОО, ОЗ1, ОЗОК. Това тръгнахме. Господин Порсов. Това прочетахме първоначално като решение. Господин Порсов, този текст може ли да касае само незастроените към момента имоти? Общия устройствен план до толкова, доколкото не е на ниво индивидуален имот. Това предложиха консултантите, да го опишеме, че при възлагане на подробен устройствен план това трябва да се обсъжда. Има ли против? Против има ли? Не виждам. Въздържали се? Колеги, за предложението на господин Портник за цялата местност Сълтанат, за 35 гласа, без против, 9 въздържали се, приема се. На местност Горчивата чешма и местност Долна Трака да се обособят за устройствена зона за градски паркове и градини за широко обществено ползване ЗП, като в тях отпаднат обособените устройствени зони ОО, ОЗ1, ОЗОК1. Колеги, който е съгласен с така направеното предложение, моля да гласува. Кой е против? Не виждам. Въздържал се. Въздържали се 16, отсъстващи двама, предложението се приема. Територията на Ботаническа градина да се обособи като устройствена зона за градски паркове и градини за широко обществено ползване ЗП. Колеги, не е по изчетеното предложение. Всички разбраха ли?
Колеги, който е... Всички заинтересувани. Това е, що е. Който е за така направеното предложение, моля да гласува. Против имаме? Няма. Въздържали се? Няма. 41 гласа за, без против и въздържали се, приема. Следващото предложение, господин професор. На основание член 21, алинея 1, точка 11 от ЗМСМА, член 19, алинея 3 от Закон за устройство на Черноморското крайбрежие, във връзка с член 127, алинея 3 от ЗУТ и по предложение на кмета на община Варна с изходящ номер RD 12006706VH, наклонена черта 15 на 2012, Общински съвет Варна съгласува окончателен проект на общ устройствен план на територията на община Варна и план-схема на комуникационно-транспортна схема за територията на община Варна, правила и норми за прилагане на общ устройствен план и предлага на Националния експертен съвет по устройство на територията и регионална политика да приеме и на министъра на регионалното развитие и благоустройството да одобри общия устройствен план на град Варна и община Варна, правилата и нормативите за неговото прилагане и план-схема на комуникационно-транспортна схема към ОУП със следните препоръки. В частта на общия устройствен план, частта от местностите Салтанат, Горчивата чешма и Долна Тарга да се обособят като устройствени зони за градски паркове и градини и градини за широко обществено ползване с код ЗП, като в тях отпаднат обособените устройствени зони ОО, ОЗ1, ОЗ, ОК1, с изключение на терени. Теренът за общинска логопедична детска градина като устройствена зона за обществено обслужващи дейности ОО, а в план схема детски заведения същия да се означи с пиктограма за, нова детска градина. Имот, собственост на Министерство на отбраната, като същата територия се обособи като устройствена зона за обществено обслужващи дейности и озеленяване в съществуващи урбанизирани територии за изграждане на зоопарк, като в схема на зелена система се посочи с пиктограма, се посочи с код ТЗСП, като в зелената система се посочи с пиктограма за зоопарк. Територията на ботаническа градина да се обособи като устройствена зона за градски паркове и градини за широко обществено ползване за ЗП. Да се отстрани техническа грешка при определение на устройствения статут на поземлен имот съгласно писмо на министъра на регионалното развитие и благоустройството за имоти, включени в градски паркове и градини за обществено ползване ЗП, като устройственият статут бъде приведен в съответствие приетия от Националния експертен съвет предварителен проект с подробен устройствен план, на правилата и нормативите за прилагане на общия устройствен план на град Варна в позиция 6 жилищна устройствена зона с ниско застрояване природна среда с индекс ЖМ1, като се добави втори ред за устройствена зона местно Свети Никола със следните показатели. Максимална плътност на застрояване 25%, максимална интензивност за застрояване кинт 0,6, максимална озеленена площ 30%, минимална част за озеленяване с дървесна растителност 1/3, максимална кота корниз 7 метра, като показателите от втори ред се отнасят за местно Свети Никола съгласно решение 24.05.10 на Общински съвет Варна по протокол 24 от заседание проведено на 23, 24 и 30 юни 2010 година. Както и в раздел 4 в правилата нормативите за прилагане на общия устройствен план, в член 16 да се добавят 3 нови алинеи 4, 5 и 6, които са след заседание на комисия по архитектура, както следва. Алинея 4. Не може да се променя предназначението на съществуващите озеленени площи или части от тях в урбанизираните територии, реализирани съгласно предвижданията на общите устройствени планове. Не може да се променя предназначението. Алинея 5. Не може да се променя предназначението на територии, поземлени имоти, попадащи в границите на устройствените зони и самостоятелни терени по член 21, предвидени за озеленени площи, които не са реализирани, освен на части от тях за изграждане на елементи на техническа инфраструктура или на специални обекти, свързани с отбраната и сигурността на страната. Алинея 6. Промяната на предназначението на територии в поземлени имоти по алинея 5 се разрешава след обществено обсъждане по общия, от Общинския съвет с решение и приемане с мнозинство от 2/3 от общия брой на съветниците.
Колеги, чухте изчетения, коригиран, допълнен текст. Имате думата за предложение. Господин Владов. За направеното предложение 43 гласа, без против и въздържали се, Общинският съвет съгласува общия устройствен план. И последното. Последното, което предлага господин Гуцанов, и за да не... Аз го изчетах, затова няма да го повтарям, ви може да го извадите от протокол, освен това го разпечатахме на вашите сътрудници. Става въпрос да искаме втората част на Морската градина да стане историческо ядро на Морската градина. Това става от Министерството на културата. Колеги, гласуваме предложението на господин Гуцанов. Това не порушава, искаш да го изчетем. Предложението на господин Гуцанов и втората част на Морската градина, ако мога така да се изразя, извън историческото ядро да бъде предложено на Министерството на културата, след съответните процедури да бъде включено в, като историческо ядро на Морската градина. Колеги, който е за това предложение, моля да гласуваме. Против, колеги! Не виждам против. Въздържали се. Бройте внимателно. Колеги, за предложението на господин Гуцанов, 24 за, без против, 17 въздържали се, приема се.